Добра открита сцена, супер осветление и сценични ефекти, грандиозно звучаване, шеметно количество спонсори, потресаващ интерес. Това бяха общите характеристики на Golden Stack. Независимо дали става дума за звездата от MTV, дошъл да води фестивала Hugo de Campus. За участниците, сред които и истински звезди, или за тежките рецитални гости, всички предизвикаха еуфория в и без това купонясващата 10-12 хилядна публика. Името на фестивала идва от една много романтична легенда. В нея се разказва за един принц, влюбен в момиче и за злата фея, която не одобрява тяхната връзка и го превръща в златен елен, за да броди из Брашовската гора и да бъде нещастен за вечни времена. Предполагам, че Златният елен е един от най-старите фестивали в Източна Европа. Той се е провел за първи път през 68 година по време на комунистическия режим и мисля, че тогава е бил много важно събитие за Балканите. По това време са ни гостували много от големите звезди. Амалия Родригес, Клиф Ричард, Жозефин Бекер и други. Хулио Иглесиас също се е състезавал тук и не е спечелил никаква награда. Това е много смешно, защото след това и той става звезда. След 4 издания обаче фестивалът е бил спрян, понеже в него имало много капиталистически елементи. В продължение на 20 години и особено след 1989 година, румънската телевизия искаше да възстанови фестивала и мисля, че накрая успяхме. Започнахме през 92-та, сега това е петото издание и според мен всичко върви много успешно. Шумни овации предизвика нестандартното поведение на българските участници – Стефан, Камен и Майя. Ударили десятката не само с Робин Хутовската си стрелба с лъка, но и с отличното си представяне, което доста дълго ще се помни на фестивала. Впечатления остави и участника в конкурса за изпълнители от българска страна, Деян Недалчев. Репрезентанти България на Изпълнението на триото Стефан, Камен и Майя на сцена бе посрещнато с бурни овации не само от публиката, но и от представителите на журито, особено тези от изтока. Разбрали прекрасно до болка познатата ни поетика на клипа «Работа». Живеята и зле, какво да правя, нямам никаква идея. Работа на сам, няма работа на там. Работа си търся, за да се наям. Работа на сам, няма работа на там. Работа си търся, за да се наям. Работа на сам, няма работа на там. Работа си търся, за да се наям. Работа на сам, няма работа на там. Работа си търся, за да се наям. Ама не става. Какво става? Какво става? Краят наближава. Ама не става. Какво става? Краят наближава. Леле, мале, оле, мале, няма накъде. Черно ми е пред очите, все ми се яде. Леле, мале, оле, мале, няма накъде. Черно ми е пред очите, все ми се яде. Thank you.
Този фестивал се прави от стотици хора, като никой не отстъпва по значение на другия. От най-дребните техници до директорите на фестивала или икономистите. В Букурещ всичко изглежда много, много трудно, но щом веднъж се озовем тук и всеки знае какво точно се изисква от него, нещата стават приятни и организирани. Имаме великолепна група тон техници. Те са от Холандия и са големи професионалисти. Нямаме никакви оплаквания от тях и това много помага в работата на фестивала. Инак, основното все пак си бяха гостите мегазвезди, изнесли потресаващо добри концерти. Срещнахме се с Лабуш, Том Джонс, Вая Кондиус. Повече за тях в следващите ни програми. Hey, this is Lane from Labouche and you're watching Cacophonia Bulgaria. Ciao. Just say to all the people who are listening to Cacophonia that what they get to hear is something else than Cacophonia. That's all.